Здравейте! Най-после дойде време да запиша следващото си видео. Днес ще продължим разказа си за Лилит и Адам. Аз прослушах първото видео и видях, че съм забравила да ви разкажа какво всъщност се случва, когато ангелите казват на Лилит всичко, което се случва, когато ангелите казват на Лилит, че ще бъде унищожена. Всъщност, когато чува тези думи, тя първо им казва: ако аз бъда унищожена, целият свят ще бъде унищожен. И след това и поникват крилата. Това беше важно да се отбележи. Просто съм го пропуснала. Ето ви още едно странно нещо в цялата работа, което би трябвало да ни накара да се замислим, защото съгласете се, че е доста странно да мислим, че света може да бъде унищожен заради един демон. И не че аз ги омаловажавам съвсем демоните, но все пак, нали, мислим, че света не е създаден да бъде демоничен изцяло и хората, всъщност, аз лично вярвам в това, че човека е най-висшето същество в този свят. За това ще си говорим по-нататък. И така, какво се случва с нашите герои по-нататък в историята? Това, което се случва, е, че всъщност след първото ядене на плода, което вече, както разбрахме, им дава егото и закрива в тях, слага първото покривало върху сърцето, което закрива Бога в тях и те вече не виждат своята природа, не виждат кои са, не виждат Бога в себе си и в другия. И всеки от тях получава сянката си, егото си. И естествено всички, който е чел Юнг и който се интересува от психология, знае какво е сянка. И знае, че това са нещата, от които ние се страхуваме. Именно за това, когато Адам и Лилит ядат от плода за първи път, те покриват половите си органи с листа от смокиня. Това всеки го знае. Това не е, защото тялото е нещо срамно, това е, защото аз виждам нещо различно от себе си, което вече преди съм го виждал отвътре, вече не го виждам вътре. И това, което се случва по-нататък, показва, много добре разкрива същността на всеки един от тях. Бог им казва, според Корана, след първото ядене на плода, излезте от тук, врагове един на друг. Той казва на Адам и Лилит, излезте от тук, врагове един на друг. От това става ясно, че вече процесът е запуснат. И това, което следва по-нататък, ни показва, че всъщност те започват да се карат. Те започват да се превръщат в врагове един на друг. Действително. Те излизат от там, вече с всеки от тях с едно неразбиране към другия в сърцето, с един страх, с мисълта, че това е друг. Не съм аз, не е Бог, това е друг, някой друг. И още обаче не са съвсем готови
за земята, т.е. Адам не е готов. И според мен първата градина, в която те са били, не е Еден, която се знае практически от всички. Тя е и в Библията, и в Корана. Първата градина, в която това се случва, е Фирдеус, най-вероятно. Те излизат оттам и слизат по-надолу. По-надолу е вече Еден. Сега аз няма да влизам в разговори за това дали Еден е на земята или някъде другаде, или ако вземем под внимание, примерно, разбиранията на хората, които смятат, че земята е плоска, там в техните представи Еден си е на земята въобще също, само че не е между Тигър и Ефрат, както евреите смятат. Няма да казвам мнението си за това, не знам как е било, но факт е, че в Корана, който е третата от аврамическите религии и последната, с която вече Бог казва: край толкова векове, аз ви пращам пророци, вие нищо не разбрахте, постоянно изменяхте моите писания, постоянно вървяхте против това, което съм ви пратил, пращам ви последен, ако разберете, разбрали, ако не разберете, ваша си работа. Така изглеждат нещата. Всъщност нещата са малко по друг начин, но ще стигнем и до това. Ще разберем как точно стоят нещата. Защо е именно така. И след малко ще си говорим за това. Значи те слизат там, скарват се, тя избягва. Казахме, че минава първия духовен път, минат от човек, Лилит го минава сама, с помощта на Бога. По-нататък ще говорим за разликите между духовния път на мъжете и на жените и по-конкретно на жените, които са архетип Лилит и не само архетип. Според мен, аз мисля, че това не са просто архетипи и до там ще стигнем. И жените, които са Ева. Днес ще си говорим за разликата между тях. Значи откъде ще тръгнем? От това, че в един момент Лилит чува, след като ангелите си тръгват и вече тя ги изплашва, те заминават. Според Бен Сира, тя ги заплашва, казва им там, че ще напада бебетата на хората и ще ги убива и не знам там какви работи. И им дава даже някакви неща, с които да правят амулети. Някакви думи и други неща, с които да ги пазят от нея. Което всичко е... Не знам, ако бихме решили да го приемем, може да кажем, че по някакъв начин, че тя е жадна за мъст и даже в това не бихме могли да я упрекнем по принцип, но това ако приемем, че тя е демон. Тъй като аз не вярвам, че природата на нещата се променя, изконната това, с което те са създадени. Не смятам, че човек може да се превърне именно в такъв демон, какъвто е описана Лилит, защото има демони от джиновете, има демони от хората, това го знае всеки мюсюлманин и по-религиозните хора. Тоест, хората могат да имат демонична природа, джиновете могат да имат демонична природа и добра природа. Но ако джина има природа на вярващ джин, човек там, както искате, и тях можем да ги сложим в хората.
Това не означава, че той ще придобие човешки облик. И ако човека има демонична природа, това не означава, че той ще ни се показва външно като демон. Няма такова нещо. До сега за такова нещо аз не съм чувала. Ние не съдим за хората по това как те изглеждат и въобще един демон може да е в човешка форма и както знаем, ангелите пък са и джиновете са в по-лека форма, не са толкова материални като нас и нямат тази нашата обвивка. Дори да ги видим като по такава форма, те не са толкова плътни като нас. Разбирате ли? Така че Лилит да се превърне в демон, не щеш ли, както е създаден човек, от глина и абсолютно същата, идентична с Адам, това са малко детски приказки. Не малко, ми много всъщност. Това е детска приказка. Нищо повече от това. И така Лилит чува, че за Адам е създадена нова жена от реброто. И когато го чува, тя отделя от себе си Луцифер, заради мъката, която преживява, от яростта си, от мъката. Защото за нея това е несправедливост и тя все още не разбира изцяло какво се случва с нея. Адам също не разбира, обаче нещата изглеждат така, сякаш Бог помага на него. Защото той си седи в рая, помолила е за Лилит да му бъде върната, пращат ангели да връщат Лилит. Бог вижда, че Адам страда и му създава друга жена от него и то по какъв начин. Приспива го нежничко, слага му там упойчица, анестезия. И нежничко така прави друга жена от него и му я подарява един вид. Нещата изглеждат точно така. Но ако се замислим дълбоко, всъщност ще видим, че изобщо не са нещата не са такива, каквито изглеждат. Както обикновено. Всеки човек, който е свикнал да мисли, знае, че за това, което вижда, обикновено има нещо друго. Зад външното, което се вижда. Ако се замислим. И така, за какво всъщност трябва да се замислим? Вместо за това, че просто така се е случило, че Бог е предпочел Адам пред Лилит, просто защото на някой така му е било удобно да мисли. Може би на мъжете, които е трябвало да предават религията по-нататък, им е било прекалено трудно да осъзнаят истината за цялото това нещо. И аз сега не ги вина, изобщо няма нищо такова. Просто представям фактите. Все пак всеки един от тях е Адам и тяхната природа е неговата природа. Защото всъщност това, което се случва, ни показва духовния път на двамата по-нататък. Лилит отива сама и ни показва същността на всеки един от тях чрез този духовен път. Тя отива сама в тази пещера, сама се справя. Естествено, Бог е винаги до нея, но не така, както до Адаме. Съгласете се. Тя сама се справя с всичко и всичкото отгоре сама. Създава от себе си той е Луцифер. Сама го изважда, защото тя е творец. Защото твореца е женското начало. Тук имаме една лампичка от Бог, който ни казва: сетете се.
какво е жената. Не случайно жената ражда на този свят. Чрез нея идват децата. Всички хора идват на този свят чрез жени. Още в самото начало е показан примера на жената срещу примера на мъжа. Тя е творец и го изкарва сама от себе си. Тя може, което не я прави по-добра или нещо такова. Това просто е нейната природа. Докато на Адам му е необходима помощ, за да бъде извадено това нещо от него, защото Ева е именно това нещо. Същото. Ева и Луцифер са едно и също нещо. Луцифер е светлина, светлината, която е дисбалансирала Лилит при яденето на плода и тя трябва да го изкара от себе си, за да се върне към духовното си начало. А Ева е тъмнина. Именно затова Луцифер излиза като духовно същество, а Ева излиза като материално същество в човешко тяло отново. Защото при Адам това, което прави дисбаланса, всъщност е тъмнината в повече. Разбирате ли? Представете си Ин и Ян. Всички знаем, че Ин и Ян е всъщност рисунка на Бога. Един вид. Да? Представете си това нещо с, примерно в единия случай на Лилит по-голямо, светлината по-голяма, бялата капчица по-голяма и в случая на Адам черната капчица по-голяма. Това е дисбаланс. Разбирате ли? И така, за да бъде махнато, то дори не е да бъде махнато, защото те остават до някаква степен в това състояние, защото все пак трябва да слезе на земята. Но да кажем, за да получим ние знаменията, които трябваше да получим с цялата тази история, и за да може нещата на земята да се развият по-нататък, значи Бог се дели на две, на мъж и жена в началото, първото разделение на Бога, Ин и Ян, по-отделно. Бялата капчица, черната капчица. Ядат плода, обаче се получава дисбаланс. И всеки един от тях бива разделен още по на две. Разбирате ли? Вече там има в това разделение има, примерно можем да вземем примера за добро и зло. Тук се включва вече позитивно, негативно в този смисъл на думата. Добро и зло, въпреки че аз няма да казвам, че Ева е зло или че Луцифер е изцяло зло. Дуалността е необходима в света, така че ние тук сега не осъждаме никой, не анатемосваме никой, просто разказваме как са били нещата. И така, какво се получава? При Адам. Той не може да изкара само от себе си, Бог го приспива. И тук още веднъж ни се показва, че мъжа не е творец. Мъжа не е творец. Мъжкото начало на Бога не е това, което твори. Противно на това, което повечето хора в днешно време мислят и много са се объркали и някакси това отново е едно от нещата, които се подразбират се само по себе си. Просто изобщо няма никакви съмнения в това. Никой не се замисля точно по същия начин, по който в момента, в който Лилит не се подчинява на Адам,
тя някакси автоматично се превръща в някаква зла жена, в демон, при условие че никъде не е споменато, че тази жена Бог е казал: ти трябва да се подчиняваш на Адам винаги, ти си под него, ти си по-малко, или Адам тук е шефа, ти си някаква там, трябва да му се подчиняваш. Няма такива данни в нито една от книгите. Обаче това е само по себе си, някакси върви. Всички, които коментират тия неща, те не казват откъде са го взели, те просто казват, жената трябва да се подчинява на мъжа и Бог е на страната на мъжа, само по себе си. Просто аз съм решил да разбирам тази история така и точка. Разбирате ли? Няма доказателства за това, че тая интерпретация на историята е именно вярната, тази, която Бог иска от нас да бъде направена. Никъде ги няма тия доказателства. В нищо. Освен някакви думи на хора, които да, били са духовни, обаче са били мъже. Разбирате ли? И така, Ева е извадена, направена, е създадена от реброто на Адам, за да може той да я приеме, защото тя е извадена от Адам, който е ял вече веднъж от този плод. И тя има повече неговата природа, отколкото истинската женска природа, просто защото мъжа не може да ражда. От него не може да стане жена. Виж, от жената става мъж. Тоест тя може да го роди. Мъжа не може да роди. Точка. Даже и най-новите технологии да накарат мъжете да раждат, това не е тяхната природа. Което ме съмнява, обаче да кажем, че са измисли някакви такива технологии някакъв ден. Да се надяваме, че не. Това са други неща вече. Мъжа не може да ражда. Точка. Затова Ева е направена от него. Ева е направена от него, защото не може да ражда и защото това показва също духовния път на мъжа. Мъжа може само чрез учител. Само чрез помощ и именно за това на него са казани имената на всяко нещо, когато Бог му казва имената и го запознава с земята и всичко останало. Защото той е повече ум, повече светлина. Разбирате ли? Лилит няма нужда от това. Тя и така ги знае. Тя няма нужда някой да й обясня. Това е портмоненце, това е дърво, това е животно и към това така ще се отнасяш, към другото иначе се отнасяш. Тя го вижда и го усеща, защото е жена. Така че Адам получава тия неща. Не защото е по-добър, по-велик, защото там не знам какво. Защото целият свят е създаден заради него и не знам какво там още мъжкото его диктува. Не. Той ги получава, защото Адам е ум. Той има нужда да разбере. Има нужда да му се каже. Има нужда да го хване някой за ръчичка. Да го заведе. Да му направи. И така, както е пътя на повечето мъже. Всъщност на всички мъже. Защото няма пророк, който да не е имал жена до себе си, която да го води. За това ще си говорим по-нататък. И това е всъщност, което исках да кажа за сега, за пътищата на жената и на мъжа. Различни са. Ето ви, от тук може да се замислите, защо толкова дълго време в Европа са се горяли събудени жени и не събудени само при съмнение, че те са вещици и не знам още какво. При условие, че и това идва от християнството. При условие, че примерно за сравнение ще дам пророк Мохамед, който
А пък по свое време е живяла една жена магьосница, еврейка, близо до него, и тя му праща отровена овца. Подарък, сготвена да яде. И той яде от тая овца с няколко от сподвижниците си и съответно те умират. И се разбира, че тя е отровена. Обаче това, което е много интересно и което мен още веднага ме шокира за първи път, когато чух хадиса, е, че Мохамед не прави нищо на тази жена. Не я изгаря на кладата, не я убива публично и не публично. Абсолютно нищо. Той праща да я доведат и я пита защо го направи. И тя му казва, защото исках да разбера дали си пророк. И той я оставя да си ходи. Тук има много дълбок смисъл в тази цялата работа. И ако искаме да мислим наистина и да разбираме нещата такива, каквито са, трябва да взимаме цялото. И да мислим върху него, защото всичките тия истории, те са пъзелчета, които свързват нещата. Те не са така, за да имаме някакви заповеди, това прави, онова не прави, ходи тук и ходи там и ще ходиш в рая. Нали, трябва все пак да мислим, че сме предупредени за вярата, която е само външна. И така, значи това е, за да ни се покаже разликата между пътя на жените и пътя на мъжете. И в частност на жената Лилит, защото при жената Ева вече нещата ще са като при Адам. Това е нормално, тя е повече той. Защо е създадено това ребро? Защото е близо до сърцето. И защото тя вече е част от него, тая част, която е вече след топла, тя е много повече като него, отколкото като Лилит. Те могат да се разберат, просто защото тя го смята свой дом. Тя винаги ще му се подчинява, винаги ще прави каквото той иска. Още тя ще бъде удобната жена. Не пак винаги, защото все пак е жена, нали? Жените са свободни същества. Така че може да има нещо. Именно затова пророк Мохамед казва, жената е като ребро, не се опитвайте да я изправите, защото ще щупите. Реброто не се изправя. Освен това, ето, Ева е създадена крива. Това е положението. Реброто е криво. Когато Мохамед говори за тия неща, той говори за Ева. Той не говори за всички жени. Разбирате ли? И какво се случва по-нататък? Според мен това, което се случва вече в вторите аяти, в Корана, в които се говори за Адам и ядене на плод, там вече Аллах казва, Адам забрави. Адам забрави. С това почват аятите. За договора си с Бога. И след като той е забравил, какво е забравил, до сега не съм чувала нито един мюсюлманин да обясня точно какво е забравил. Може да има такива, предполагам, че обаче едва ли са стигнали до истинските изводи. Това, което е забравил, или ако стигнали, са ги скрили най-вероятно, или не са стигнали до нас, няма значение. Аз не съм чувала до сега това обяснение. Това, което според мен е забравил, което е абсолютно логично, нормално и не може да има друго според мен е, че той е забравил за това, което се е случило с Лилит, защото той забравя дори и нея, когато е вече приспан, за да бъде извадена Ева от него. Той забравя за Лилит. Забравя за това, което се е случило първия път. Забравя, че е ял то плод
и че не трябва да го яде и обещал повече така да не прави и се е покаял и му е било простено. Адам забравя. И в момента, в който Иблис му нашепва, защото това е било именно нашепване, а не дойде змията или там Иблис и нали им каза, ма що не ядете, защото той Бог го пази, защото ще станете богове и не знам какво. А ако някой си представя такива неща, това пак ще ви кажа са детски историйки, няма нужда да вярваме в такива неща, големи хора сме, трябва да знаем, че даже детските приказки имат, са метафорични и имат как да бъдат интерпретирани, трябва да бъдат интерпретирани в много случаи. И освен това, дори в променената Библия е останал знак за това, че нещата са именно такива и аз ще ви кажа защо. Защото в Библията змията подмамва Ева, както знаем Иблис е джин. Мюсюлманите знаят, че Иблис е джин. Думата джин на арабски означава нещо скрито или змия. Това е едно от значенията. Змия. Разбирате ли? Аз не знам как е на иврит, обаче подозирам, че може и така да е. Може да е същата дума. Тогава пак взимаме свободния превод на някой. Така е по-удобно, защото хората детски приказки повече се връзват на тях все пак. До такива времена сме дошли още преди много години. И интересното е, че в днешно време ние се смятаме за много по-напреднали там, много учно, не знам какво всеки учи, чете и всичко. Обаче елементарни неща не ни стигат до главите. Въобще. И така, това бяха скобките за змията, за джина, така че през цялото време това, което се е случило, то е било под формата на нашепване, а не под формата на яви ми се пред мене и ми каза яш. Ма няма такова нещо. Те са предупредени, ако той се яви така, те няма да го послушат. Никога. Това е нашепване. Сърцата им вече са с покривала, те са открити за нашепването, защото Бога вътре го няма. Разбирате ли? Тоест той не го няма, той си е там, обаче е скрит от тях. И когато Бог е скрит от тебе, сърцето е вече склонно да възприема други неща. Всичко, което не е Бог. И това, което се случва втория път, е, че според Корана отново, че Адам е подмамен от Иблис. И тогава те ядат от плода. Само, че странното нещо е, че втория път. Само, че странното нещо е, че всъщност докато с първата жена в първите аети се казва, че те са яли, те са се покаяли и на тях им е било простено. Във вторите аети вече това го нямаме. Във вторите аети Адам е подмамен, те ядат, на него му се прощава. Той се покайва, на него му се прощава и вече слизат на земята. Биват отново изгонени от втората райска градина. Разбирате ли? Това какво показва за Ева? Това показва, че това вече е човек едно ниво по-надолу. Съжалявам да го кажа, обаче е така. И няма да си позволя да кажа, че ето това е, което може би е заслепило учените по-нататък и хората така да мислят и така нататък, защото все пак Лилит е била през цялото време. Тя съществува в книгите и въобще. Просто някой не му е било удобно да го мисли. Що е така? Страхове или каквото и да е. И така, Адам и Ева, която няма вече, тя не носи никаква отговорност за нищо. Тя е
Няма за нея значение дали ще се покайва, дали няма се покайва. Тя просто не е отговорна. Адам е отговорния. Край. Слиза с тая Ева вече на земята. Като този път Бог ги изпраща с думите: излезте от тук, едни от вас, врагове на други от вас. Вече не врагове един на друг, едни от вас, врагове на други от вас. Което според мен показва вече именно това, че ще има два типа хора вече на земята, след като те слезнат на земята. И това са хората, които носят гена на Лилит, децата на Лилит, и хората, които носят гена на Хауа, на Ева. Предполагам, че всеки един от вас е чувал за вярванията на евреите, че само те са избран народ, и също, че само те имат души, всички останали хора нямат, т.е. дух. Носят, всички останали хора нямат дух, и те наричат всички останали хора гой. Те мислят, че останалите хора са създадени заради тях, да им служат, да им помагат на земята, и че всъщност Бог ги е създал в човешки облик, за да не им е трудно на тях да живеят на земята. Нещо такова беше, съм чела. Аз много пъти съм се замисляла откъде идва това вярване, защото лесно можем да кажем, и просто евреите са такива, нали, заблудени, не знам какви, и затова. Обаче все пак то трябва от някъде да е дошло. Едва ли някой си го е съвсем измислил, защото във всяка истина има някаква капчица, във всяка лъжа има някаква капка истина. И тя показва нещо, от което се е зародила. Разбирате ли? И аз мисля, че точно това е, което евреите са знаели и което ги е накарало да мислят, че именно те са избран народ. Абсолютно нормално е, като се им преди, че всички пророци са от тях, освен Мохамед. И като се има предвид също, че всички пророци са от Лилит. Сега ще си говорим за това, ще ви го докажа. Което не означава, че евреите са. Той е избран народ, нали? С тази оговорка оставаме. Просто означава, че действително хората се различават. И генетично. И духовно. И аз не смятам, че хората, които са потомци на Ева, не могат да бъдат развити духовно и нямат дух в себе си и така нататък. Но аз смятам, че тяхната духовност е малко по-различна. Да кажем така. И всъщност те могат да стигнат до там, докъдето е бил Адам след първото ядене на плода. И може би, за да стигнат по-нататък, ще им се наложи да се преродат или не знам. Няма да ви говоря сега за прераждания. И така, има истории, които говорят за това как Лилит, когато слиза на земята, всъщност зачева от Адам, като се преобразява като Ева, в момента, в който те са скарани. Той не разбира, че именно с нея е била, не с Ева. От което зачеван тя ражда дъщери. Мисля, че 2 бяха. В магията и други такива духовни източници, езотерически, дъщерите на Лилит се наричат Лилин.
И е прието да се смята, естествено, че те са демони, защото, нали, тя е демон и така. И демони заченати от, т.е. демони-джинове заченати от хора. Не знам, има там приказчици даже по ислямските източници и навсякъде за такива неща. Аз нищо не мога да кажа по този въпрос, това няма да го обсъждам сега. Но това, за което, нали, което ще ви подсетя, е, че всъщност Лилит е създадена от тази същата глина и всъщност тя е човек и не може да бъде нищо друго. Това, което тя може да направи чрез познанието си за магията, защото е ясно, че тя има тайно знание, тя владее магията, още от самото начало с първото ядене на плода. И тя е успяла по някакъв начин да омагьоса Адам, така че той да мисли, че тя е Ева, за да може да постигне това, което е трябвало да постигне. Ако някой от вас реши да се замисли, че това не е правилно или нещо, само искам да ви подсетя, че тя е законната жена на Адам. Единствената. Тази, която е като него и изобщо. Така че тук вече трябва доста честни да бъдем. Наистина се опитаме да бъдем честни и да мислим. Преди да си вадим изводи, да решаваме да осъждаме и да казваме, ето, пак нещо. Виж, пак към демоничното вървим. И така, защо се случва това нещо? Това нещо се случва, защото е трябвало да има жени, които да раждат тия пророци след това, тъй като Ева е създадена от Адам. Нейните гени са това, което пречи да излезе пророк баш от синовете на Адам, защото истински, нали, като сега първите няма да ги броя, защото имаме родословно дърво, да кажем до там първите двама-трима, които са им били деца, да кажем гените на Адам са много силни и всъщност тя е от него, така че там няма проблем между тях двамата, обаче оттам нататък кръвта се е смесила и нещата продължават по друг начин. Отново ще ви дам за пример евреите, които смятат, че едно дете се смята за евреин, само ако майката е еврейка. Точка. Ако бащата е евреин, майката е някаква друга, те не го смятат за евреин. А ако майката е еврейка, бащата няма значение какъв е, детето е евреин. Тия неща са доказани в днешно време. Гените на майката са важните в случая. Нищо не мога да направя по този въпрос. Доказано. Духовността, ума и такива неща, нямам предвид ума, интелигентността, интелекта се предават от майка на дете, не от баща. От баща не се предават такива неща. От бащица се предават други неща. И именно за това, вече тук сега ще прескоча голяма част от времето, което е след като слизат на земята и ще дойдем чак до пророк Мохамед. Така наразбъркано вече ще вървим, за да може да разберем да разберем ролята на Лилит добре. В неговата история това се вижда най-добре. Първо, че всичките му потомци излизат от Фатима, а не от някои от синовете му. И това не е защото, видите ли, вие, ако е имал синове, те ще ли хората да ги направят пророци, царе и не знам какво. Детски приказки. Отново. На хора, които би трябвало да се очаква да имат доста така еродирано мислене, да имат интелект и въобще да могат да се сетят за какво става дума.
Обаче не. И айде да кажем, преди хората са били склонни по-простичко да си обясняват нещата. В днешно време не знам за какво говорим. Обаче не. Синовете на Мохамед не умират, защото за да не станат те пророци и там да не ги провъзгласат за царе и да не ги боготворят. Те умират именно заради това, че поколението истинското, което е можело да излезе след него и да се запази този ген, е трябвало да дойде чрез жена. Затова внуците му са родени от Фатима, а не от някой друг. И това е причината всичките му синове да умират. Защото ако те бяха останали живи и бяха имали жени Еви, защото наоколо са били такива, освен майка им, майките им, за това ще си говорим като гледам следващото видео, защото вече много говорих, щеше да се получи точно това, което се е получило с Юсуф и неговите братя. Юсуф и неговите братя, историята е другият топ показател, който показва двата типа гени. Юсуф и Бенямин са любимците на баща си, нали така? И това си има причина. Защото тяхната майка не е като останалите. И Юсуф е пророк. Йосиф. Пророк Йосиф, нали? И това, което се случва е, че децата родени от Еви, всъщност знаем какво му причиняват и какво се случва с тях по-нататък. И всъщност от тях излиза еврейския народ. Така че, за да ме извинят евреите, не стана с избраността. Това е за пророците. Всичките тия останали еврейски племена, които са, те са си деца на Еви. Това е положението. И за да не става много дълго и това видео, защото ми е много трудно наистина да ги качвам, ще спра до тук и в следващото видео ще ви разкажа за жените на пророк Мохамед. Каква е разликата между тях и всъщност какво ни учи за Бога, неговата история и за разликата между хората. Продължаваме с това. Ако имате въпроси, се радвам да пишете или нещо, ако искате да споделите. Слагайте лайкове, подписвайте се. Благодаря ви.